Втори магазин на революционните дишащи обувки Geox беше официално открит във Варна. Новото представително пространство посрещна мениджърите продажби на компанията за Източна Европа Марко Санавия и Влада Ботанович. В търговско-развлекателния център МОЛ Варна световно известната патентована система Geox предлага освен най-актуалните модели дамски, мъжки и детски обувки, също така и дишащите облекла на популярната италианска марка. Паралелно с откриването на втория магазин на Geox в МОЛ Варна се постави началото на онлайн игра в социалната мрежа Facebook с атрактивни награди за интернет потребителите. Характерна особеност на всички модели на италианската марка е използването на високотехнологични материи, модерен и стилен дизайн. Марката Geox е фаворит за ценителите на удобните и висококачествени обувки и дрехи. Вторият магазин на дишащите продукти в МОЛ Варна е представляван от фирма Крепс с управител Ваньо Гичев.